Доброто спасите у нас в 9 сутринта. Затягане на противоепидемичните мерки в Кюстендил заради нарастване на броя на новозаразените с COVID-19 от днес. Всички граждани задължително ще трябва да носят маски на открито, независимо дали има струпване на хора на едно място или не. Мярката ще важи до 21 февруари. Свижданията в болницата са забранени. Мерене на температура и специален пропускателен режим в поликлиниката също са част от предвидените мерки. За последното денонощие там има още 48 нови случая. Възможно е скокът на заразените за последък да се дължи на по-заразен щам на вируса, каза за БНТ директорът на болницата в Кюстендил доктор Александър Величков. Не е изключено да имаме разпространение на щам с висока вирулентност. Ние подбираме проби в последните няколко дни в нашата PCR лаборатория за изпращане за геномно секвениране, все пак за да може да се установи дали има и такъв вирусен щам. Неспазване на мерките е основната причина за големия брой на заразените в Кюстендил напоследък. Това заяви в деня започва директорът на Александровска болница, професор Борис Богов. Според него пикът на новата вълна от заразата ще е след 25 февруари. Големите болници са готови до 48 часа да започнат да приемат по-голям брой пациенти, каза още той. Ако заболеваемостта от COVID-19 стигне 200 души на 100 000, ще се вземат допълнителни мерки, каза още доктор Богов. Мисля, че ако преминем 200 на 100 000 население, ще започнем по обратния ред, което означава затваряне на игралните зали, разбирате, фитнеси, школи. След това учениците по-големите, които тръгнаха на училище, също може би ще трябва да бъдат в електронна среда. Това са мерките, които са доказали, че ефективно действат. Скок на хоспитализираните от COVID-19 във Франция заради растящия брой на заразените и извънредното положение в страната е удължено до 1 юни. Смъртните случаи от коронавируса във Франция надхвърлят 80 000. В Германия източници от лагера на канцлера Ангела Меркел съобщиха, че тя ще поиска удължаване на мерките до края на месец февруари. А Тина се готви за пълно затваряне. Строгата мярка беше обявена снощи. Тя влиза в сила утре и ще продължи до края на месеца. Ограниченията ще се прилагат за цялата област Атика. Затварят всички училищни магазини, които не продават стоки от първа необходимост. Евродепутатите ще разискват днес напредъка с вакцинациите в Европейския съюз с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Очаква се дискусията да засегне въпроси като доставките на ваксини и прозрачността на договорите с фармацевтичните компании. Ще бъде обсъдена и новата система за одобрение на износа на ваксини от Европейския съюз. Първата независима радиостанция в Унгария, Клуб Радио, спира да излъчва в неделя вечерта. Медията загуби съдебната битка за неспазване на лиценза. Медийният регулатор отне с мотива, че радиото нарушава правилата. Клуб Радио се опита да получи временен лиценз, но не успя. Медията е една от най-острите критици на премиера Виктор Орбан. През 2010-та, когато Орбан встъпи в длъжност, Унгария вземаше 23-то място в световната класация за свободата на словото. Сега е на 89-то. И отново у нас единственият страната дневен център за деца и младежи с епилепсия е полуразрушен. Причината – лошото стопанисване на сградата, в която се намира. Спукана тръба спира работата в центъра в София вече за втори път. Заради аварията центърът няма да работи поне две седмици. Спукане на канала за топлата вода. На тръбата за топлата вода, въпреки че бригадата, която работеше миналата година, предупреди собствениците, че това ще се случи и е редно да си сменят тръбите, тъй като те са на огромна възраст. Моето дете е потребител на социалната услуга, идва всеки ден в центъра с голямо желание. И наистина сега това е бедствие, че просто тя няма да може да посещава дневния център. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следва прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Успешен ден!